Здравейте на всички, аз съм Крис, по-известен като Dark Player и това е Clash Royale, втория епизод, който ви ще видите в моя канал. За този епизод аз съм подготвил един Giant Chest, който може би ще отворим следващия епизод. Този епизод също ще поиграем малко на... Понеже аз поиграх малко, ще поиграм още малко на тренинг, след може би с някой с клана или пък някой от приятели. Решим какво ще правим. Аз доста искам да дигна на следващата арена, да мога да взема тази легендарка, която виждате в момента на екрана, или бойлера, както също аз го наричам бойлер. Но аз имам ето тази карта, драги зрители. Ето тази. И тази искам много. Нека да започваме направо. Наскоро отворих един краун чест, нищо не ми се падна. И да видим последните ми 3 битки. Това е последната ми битка. Той пуска тук спират гоблини, аз тесно ги спирам с Wizard, но тук пуска и Спарки втори левел, смятайте. И аз му го спирам всеки път съответно, когато го пуска. Имам и зап, който го пускам тук, за да мога да убия принцесата, но беше много слаб. Пък сега ще мога да, като се апгрейднах запа, мога вече да убивам всякакви неща. Може би на един път, но ще видим. Така. Той пуска май тук, да, стрели. Пускаше. Да увеличи малко скоростта. И ми пускаш пак спирит гоблини майите, да, и после спаркито, естествено. Добре, и тук остава съм срещу... малко е тъпо да пускате, примерно... Да пускате много скелети срещу Wizard, примерно, или принцеса, защото знаете какво ще стане. И да. То си имал към 3 Legendary честа поне. Поне чакайте да ви... Да, 3. Тук като виждате горе-долу ще му уби. Но аз го правя малко. Да, убивам, а като цяло малко. До някъде, всъщност за някаква малка част. Така. Ето е и моята голяма атака, която може би ще видите след малко. Ето я и тук. Познайте какво пускам. И пускам Fireball. И тук пускам принца, за да може да бият примерно принца. И ние печелим. Драги зрители, печелим. Отиваме към следващата. Ето я. Втората предпоследна битка. Тук ми пускаш първо Барбериан Хъта, което аз много мразя. Добре. Не, той има битка, да, не стигна даже и до колата демиджа. Но, няма какво да направим. Той не ме е взел дори много малко демидж, все пак. Но, ние го правим малко по-късно. Той ми пускаш тук балон и ме оправи яката, между другото. Поне на 1000 ме остави. Да, на 800, как да кажа. И тук обаче ме биха Wizard, ама доста добре. Успях да го измундря. И тук побих малко демидж. И тук естествено пусна Гоблин Хът, който още повече помразя. И тук мисля, че го оправих от двете страни. Сега видите какво имам предвид. Fireball казваш, Fireball получаваш.
Както аз казвам. Така пак му пускам гоблин барела, след което му изравнявам горе-долу хелта с двете колина, но една такова е по-малко, което е по-добре за мен. Така, тук му пускам яката атака. И тук го оправяме, естествено. И му се чупише май на време гоблинката или ние му го чупим, не знам. Ние му го чупим и след това му правим яката атака. И тук пускаме отново тези маничета и виждате горе как го оправяме. Да, това беше предпоследната битка. Касал Крос не спира да бие. Минаваме към по-предпоследната, този дето... А не, чакай, това беше... Да. По-предпоследната там. Friendly Battle. Така. Спираме го. И тук горе-долу вземем доста демидж. Мисля, че даже и взех, да. Взех и кулата. Така. Giant Skeleton е един от най-любимите ми тропове, нали, дето се води. Доста се позбихме тук с нея, но и я взем накрая. Май 4-0 я взех, не си спомням много. Тук голям бой се падна. Да, не успях да я взема накрая, но това е най-якото. Добре. Това са моите 3 битки, които ви показах. Исках също да видя на третамент, най-много съм стигал до 3. Май, да. Арчивемент всичко съм си вземал почти и може да донейтваме веднага. И видяхте как веднага влезнаха 7 човека. Така. Чакаме някой да приеме, но... Да. Добре. Този е слаб. Ще го оправим. Така, имаме доста добри карти за сега, почти. О, идеално. Така. Малко на фана тук така, ама... Какво се прави? Пускаме принца веднага. И вижте коя се съчета. И така, ако не му го спре... Да. Ако не му го спреше... Така. Пак сме взели малко повече за сега демидж и даже май още ще сме взели повече. Да. Ние сме взели, т.е. остават 816, на нас 1336. Добре за сега. Имаме Wizard, имаме този. Този обаче май има Mirror. Има и Free Spell, което е тъпо за мене. Естествено и ние ще го смажеме. Да, ние се справяме с него там. Горе и долу. Горе-долу. Така пускаме гоблин барела. С надеждата да го смажиме, защото ситуацията почна да става напрегвана. Да, взема ни кулата. Но вижте ни колко сме му взели. И мисля да го фана от... Мисля да го фана от централната направо. Так. Добре. Фана на тук с маничетата. С миньоните. Мисля малко да му взема от тази страна, нали? О, и той има такъв. Ай, той има този.
Малко ще го побием, трябва, няма как, трябва да го вземем. О, не, ще ме вземе тук. Бързо, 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 бързо. Ще ми вземе много голям димидж. И гати, видяхте ли колко много ми взе? Обаче... Няма. Еми... Взем го. Просто. Вземем го, драги зрители. Добре сме. Като цяло. Но... Може ми повече. Имаме много добра оферта, обаче, нали знаете, че аз много не харча. И да. Да направим един тренинг матч. Обаче мисля да направя с някаква друга армия. С таз моята, или таз, сари. Резервната ми. Деца казва. Така имаме Уич, Мускитарка, Валкирия и Скелетен арми. Сега 100% ще ми пусне гоблини. Някакви. Не. Не ми пусна, ама... Аз пак ако пусна Валкирия. Видяхте ли как ми лагна? Кой използва лайтинг спел срещу една Валкирия просто? В смисъл... Ма сега и аз имам фризинг спел, така че... Пат. Добре, го фанахме тук. Ще направим едно комбо, мисля. Или? С този. Да, направим едно комбо с майнера и ето този. Тука. Юзърти майнер. И сега е тук или... Как да го направим? Правим го комбото, освен. И сега като ми дойде тито. И най-добре. Супер. Сега като почнат да бият майнера, ще го вземем. И ще фризна другите коли, като вземем тази кола. Тук ще ми вземе с пеката. Смени пеката. Да, ама ние много го взехме, така че някакво се притеснявам. Между да знаете, още съм малко болен. Така че свиквайте. Пак ще направим след също комбо. Ама нямам никакъв еликсир, което е тъпото. Кой пуска? Майко. Кой пуска скелетен армия срещу Уизард? В смисъл... Схващате, ама все пак малко тъпо излиза. Но ние успяваме горе да бием по-голям демидж така на кулата, главната. И тук вземаме главната кула, както виждате. Точно и пеката не замразихме между другото, но няма значение, ние взехме кулата. Тренер беше фул или какъв трябва да е. Странно име, ама ние печелим. Както виждате, запаме на 8 вече. Добре, взехме си доста парички. И да, това ще е, драги зрители, за този епизод на Clash Royale. Очаквайте още много епизоди на Clash Royale, много други игри. Давайте коментари, пишете за различни игри, които да пробваме. Може да пробваме, примерно, Pixel Gun, още не се знае, но има такъв вариант да играем Pixel Gun. Дайте много идеи, които можете и пишете предизвикателства, защото скоро може да имаме... Скоро може да направим едно клипче с предизвикателства. За това не спирайте да харесвате абонирайте се за моя канал. Това беше за този епизод, хора. Чао, чао.